че разговаряме и се будех с усмивка, която бързо се разпадаше. Липсата му беше като стар белег, не кървеше, но винаги болеше. Научих се да живея с празното място, като с част от себе си. Понякога си мислех, че бих дала всичко за още един ден. Имаше моменти, в които исках да му разкажа за живота си, за хората, за мечтите, които са се променили. Говорех му на ум, надявайки се да ме чува. Носех неговата сила в себе си, дори когато се чувствах слаба. Липсата му ме беше научила да бъда силна. Вярвах, че някога ще се срещнем отново. Казвах си, че той би искал да съм щастлива. Дори тъгата ми беше начин да го обичам.